Решението ни е резултат от доста задълбочен анализ и смея да твърда силна пазарна логика. На първо место имахме локацията преди години, много силно развит ритейл парк, работещ добре с земя около него, която искахме да развием подходящо за добре работещият проект. Получихме сигнали от потенциални наематели за здрав и устойчив интерес и започнахме проучването на утвърдени европейски пазари, в които този формат работи изключително добре. Първо оказа се, че Outlet Village формат е един от най-добре работещите канали за физическа търговия на фешън продукти. Второ се оказа, че пазарът в България вече е достатъчно зрял и развит, за да поеме този проект в този мащаб и с потенциала, който има. Защо точно Village? Приказното селце, където хората се разхождат по едни красиви алеи с много добри оферти и възможност за пазаруване. Реализираме проектът сега, не преди десетилетие, защото пазарът на брандове тогава не беше достатъчно развит нито като мащаб, нито като присъствие, а брандът, офертите и добрата покупка е нещото, което отличава Outlet Village от конвенционалния ритейл парк или шопинг център, да го наречем. Днес ситуацията е коренно различна. Получихме потвърждение както от българските представители на водещи фешън брандове, така и от международните централи на съответните компании, че гледат на българския пазар като достатъчно развит и достатъчно перспективен, за да вложат те усилия и средства в една подобна концепция. Таймингът беше определен от това, че последните години икономически и покупателната способност на населението е развита до степен, което да ни даде увереност, че предлагайки този продукт ще има добри и устойчиви обороти. Така че външната валидация плюс вътрешния анализ на ситуацията ни каза: действайте тук и сега. В Real Estate бизнеса има едно златно правило и то е location, location, location. В този смисъл локацията на Outlet Village София ние възприемаме като основно стратегическо предимство, което имаме, освен това, че ще развием първи този формат в страната. Локацията е ключова, преминават над 22 милиона автомобила годишно. 4 вход-изхода, перфектна видимост от околовръстния път на столицата и от магистрала Хемус, дори от кацащите и излитащи самолети на Остоп. Дори се шегувахме с екипа, че може би е добра идея да сложим отгоре и най-големия QR код в Европа и с него да кандидатстваме в книгата на Гинес, така че локацията е безспорно предимство на проекта. Кухня е много точно определение на обстановката, в която се развива и работи екип по проекта. Всички са толкова лично отдадени и ангажирани с него, че гледат на проекта като собственици. Толкова разгорещени дискусии се водят понякога от формата на саксиите, вида на растението в него, откъде ще мине алеята, че когато екипът гледа толкова лично и собственически на един проект, и малките решения стават големи, това за мен е гаранция за успех.